Защо трябва да обжавам, че съм имал колан, човек? Виж сега, аз колко пъти ще обжавам от тия меми писна, честно ти казвам. Колко пъти, господин Панайотов, ще се наложи аз да обжавам от вас актове, слизам да пикая, човек, това е нечовешко направо. То ще каже, бе, слизам да пикая, слизам да пикая, бил съм без колан. Това е направо, не знам. И да гледаш и да не гледаш, това е частна на собственост. Искай да ми търсиш колата, ако искаш. Това е много несериозно от ваша страна. Значи, виждаш ме, слизам, искам да пикая, отгоре идвате на Балкани, тази пътулка, не знам колко струва, тук спреди малко ще паднеш вътре, директ и направо с 100 се засили надолу, що е нечовешко, разбираш? Да, много хубаво се джимате между другото. Не желая. Аз имам пари, ако се ми сказва, ще я сложа на врата. Заповядай при мене. Заповядам винаги. Идвам. Това е теста за наркотиците. Да. Тук на камерата. Ще правим ли? Ще правим винаги. Именно, значи винаги ще правим. Аз знам, че ви е фетиш към мене да правим тестовете и че няма проблеми. Така че няма да се притесняваш изобщо. Не се притеснявам, вие ми го правите. Обаче има ли смисъл, тъй като 15 пъти сте ми правили и знаете много добре, че ще излезе отрицателен, ама... Може да излезе положителен, знаеш ли? Няма да излезе, повярвайте ми, аз не съм наркоман. Нищо бе. Дай ми една лична карта. Това е несериозно. Това е висша форма на доверие. Полицията е в град Камено. Не е град Камено, село Винарско. Село Винарско, но вие са от град Камено, как така? Не съм от град Камено. Пътната полиция от град Камено. Така пази реда. Мен са ме харесали, ето и просто искат винаги да ме спират и излизам отгоре. Спаркирам тук, искам да пика и иска да ме съставят акт за това, че съм бил без колан. При положение, че аз колана си го свалих и не знам дали камерата на тази пътулка работи, вие тъком бяхте зад мене и аз си свалих колана да пикая. Вече нямаме право и да ползваме тоалетна. Е, там в храстите иска да се изпикая. Да не му застели 150, че гледам, че го правят. Аз ще си го обжавам, ако стои, ще се паркирам в гаража, няма да я каем като искате. Село Винарско. Така напазят органите на реда тук. А иначе защо решихте да ме подгоните? Причината, за която вие, господин Георгиев, завихте рязко надясно с опасна маневра. Не съм завел рязко опасно, нормално се завих надясно. А тази камера записва ли сега в момент, защото аз в съда ще изискам? Ти видяхте ли, господин Панайотов, аз как слизам от колата без колан? Виждали се на камерата как колана се отскопчава и слизам? Според вас аз без колан ще... обясня нещо, че нямате право да слезете от автомобила, докато аз не ви разпоредя. Ама вие не ме виждате, аз ви видях, когато вече съм слязал, вие ме подгоните, ей тук с пътулката, само чух едно дранк, явно ударихте там карта, имате ли какво сте ударили отдолу, и чух едно дранк и се обръщам и гледам вие се на Балкани по мене. Не знам. Може би тъй тая. От Бургас идвам, паркирах, исках да ползвам тоалет, не е там, ще да ида в храстите някъде. Исках да уринирам, за което се извинявам, явно не може. Бил съм нямал право да слизам от автомобила. Аз не ви видях. Моля? Малко да мога да свършим работата. Не, бе, аз искам да се записам, не мога ли? Не можеш. Защо да не може? Ти най-ми направиш там сега да не скочи положителя. Да? Няма как да ти излезе положителя. Пред мен го отваряте? Да, виждаш, че пред теб го отварям. Да, ще го направя. Почваш да плънчиш, знаеш какво трябва да правиш. Там нататък. Ама що ми се стои, че му сложи нещо сякаш? Да, може. Може? Ту няма да остане винаги, те да знаете. Ще я подам и ще си купа скутече електрическо. Радвам се. Не види само. Не ви чух. Давай. Село Винарско.
Най-голямо село. Най-големите полицаи, най-големите закони. Паркирам се тук. Искам да уринирам и хората не ми дадат. Те са на блокани по мене. Камерата ще работи ли съда, като обжалвам? Това е казалство. Винаги работи камерата. Господин... Стига колко... Давай. Господин Панов, ви ми легнахте 5000 лева. 5000 лева ми легнахте. Що? Само да ви обжалвам актовите 5000 лева ми легнахте. Нали имаш, бе? Аз имам материал, на вас ли да ги дам? Що на мене? На държавата. На мен няма как да ги дадеш. Ама да, още ме. Колко ли стига? Давай. Толкова стига ли? Още малко. Колко човек? Един за обис на МПС. Ще ми трябваше от колата са. Във Винарско до Тодор. Значи той като навиня направо ще в дясно. Ми не е било така, ама хората така казват. И тук след моста сме точно. Да. Човек не мога повече. Това е. Колко още? Още момент. Сега не сте му сложени, защото аз не ме гледах как го отваряте. Дръпни са така. Искам да гледам как. Дръпни са от мене на 2 метра. На 2 метра? Аз искам да гледам кой имам искаш. си лично пространство. Кой искаш да гледаш ти, даже не ме интересува. Ако още един път ти разпоредя, са дръпни, ще закупчия. С белезници. За неизпълнение на полицейско разпореждане. Да. Добре. От тук ще гледаме, значи. Ако искаш, гледай откъдето искаш. Заме ви мога сложите сами, да излезе положителен. Ако излезе положителен, но ще има за какво. С плюс няма за какво. Наистината. Я да какво пише? Отрицателен. Това кой тест е? Сигурно поне 7-8 сте ми дали. Това е 8-я. Числа не е достатъчно. Не е достатъчно, нали? Още поне 100-200 трябва, нали? Да ги колете. Не се налага според мен, ама вие прецените дали се налага. Те сме си време с хората да спират, правят тестове за наркотици, тестове за алкохол. Според бъде, моля питам, според вас аз от Бургас ще съм надусан и ще карам пиян и ще идвам на село, нали? Това ли е вашата логика? Що да не знам. Винаги ще ви дам на подпис. Дай, че ми кажа само. За какво се подписвам сега в момента? Ще чакате малко почета. Да, вече ти. Така. Аз съм ти извършил проверка с това. Сега съм вътрешно ти ходите. И отрицателно. Да. Тука? Да. Продължаваме напред. Точно така. Алкохола не е проблем, а той за наркотиците има дращи по Венеция и сега пак. Така трябва да има. Що не спете някой дядо да му направите инкес, може да отчете нещо. Викайте млад си за това. Моля?
Нали така? Кое? Проверката казваме висша форма на Сигурно е така, да. Сега какво следва, господин Панайотов? Сега следва едно акче за това, че си без колан. Ама аз бях с колан. Така. И едно фишче за неправилно паркиране в лента за напред. Ама аз пак казвам, бях с колан. Така. Аз видях, че си без колан. Как го видяхте това нещо? Има си начин. Моля да видя някакъв запис. Вие сте без камера, къде сте видяли? Камерата ми отпредена. Значи аз сега трябва да дам 7-8 стене да ви обжалвам вашия акт, защото така на вас ви е кеф, така ли? Именно, дай си подправя повече. На вас така ви е кеф и решавате да ми пишете, че съм без колан, при положение, че бях с бяла, при положение, че бях с колана през мене. Гол до кръста, не беше с панелка. Да, обаче си колан имах. Колан нямаше и в момента нямаш право да слезеш от автомобила без аз да те разпоредя. Това го До сега ма виках, че тук да ви подписам. Именно, така ли беше? Така, в момента в който паркираш или така нареченото така бързо слизане от автомобила, след като сте ме видял, че съм след тебе на... Не видях, аз слезнах и се обърнах, тогава ви видях. Имате муха, ще влезе вътре в пътулката, влезна в пътулката мухата. Не, излезна, добре.